SoftwareOne е в топ 100 IT компания в България с много стабилен ръст. Ние помагаме на клиенти по целия свят да постигнат значими резултати чрез технологията. С много висока експертиза в софтуера, облачни технологии, данни, изкуствен интелект, ние оптимизираме инвестиции, насърчаваме иновации и повишаваме ефективността. България работи в Delivery Center с повече от 100 професионалисти, които обслужват клиенти на SoftwareOne глобално. Само за миналата година сме доставили повече от 400 проекта с решения на водещи доставчици като Microsoft, Amazon Web Services, VMware, Citrix и други. Така, в глобален мащаб SoftwareOne вече има около 13 000 служители, а комбинираният екип в България е над 170 души. Те работят в 10 различни бизнес организации в самата компания. Разбира се, по-голяма част от служителите в България с технически профил, но в компанията работят и колеги от отделите по продажби, финанси, маркетинг, вътрешната ни IT организация и други. В SoftwareOne успехът започва с хората. Тук работим в динамична среда, в която идеите се чуват, а креативността се насърчава. Нашия търговски екип ценим доверието, взаимната подкрепа и мотивацията, която ни помага да растем и да постигаме по-високи резултати. SoftwareOne е място, където талантът среща технологиите. В SoftwareOne приемаме промените като възможност. Работим в екип и с високи стандарти. Непрекъснато надграждаме това, което правим. Тук се чувствам мотивирана и ценена всеки ден. За себе си мисля, че в SoftwareOne България сме успяли всички заедно да изградим една изключително подкрепяща култура и място, където всеки да се чувства добре и да бъде себе си. Поддържаме неформална комуникация и за нас като компания е важно да сме максимално открити един с друг, включително и по отношение на решенията, които вземаме. Взаимното уважение и приятелското отношение са определящи за нас като екип. Присъедини се към екип, който върви нагоре.